Христов. Тръгва на двойно с Куртеан. Продължава рейда на Йордан Христов. Не намери Хамза, който все пак успява да отнеме топката и отново търси Йордан Христов в наказателното поле. Той вади с шпагат. Това е чудесна възможност за отбора на Ботев Пловдив, който повежда в резултата. В 50-та минута жълто-черните откриват. Резервата Луис Педро е в прегръдките на своите съиграчи. Хода на Станимир Стоилов проработи. Луис Педро съвсем сам на далечната града засече центрирането на Йордан Христов. Много добра атака на Ботев, дошла след лошо изнасяне за сините. Ще видите повторението как Юнес Хамза успя да открадне топката. Йордан Христов самоотвержено продължи атаката на своя отбор и Луис Педро засече неговото центриране. Така Ботев повежда на Левски с 1-0, а до края на матча има време. Има време, разбира се, и за отбора на Левски, който трябва да реагира. Ето го момента, в който една уж невъзможна топка бе подценена от Аймен Белаид. Много елементарна грешка на Аймен Белаид. Йордан Христов в последния момент се хвърли пред краката на Станислав Ангелов. Просто желаяха повече в тези две ситуации футболистите в жълто-черно да играят с топката и това доведе до гола. Дело на Луис Педро в 50-та минута. Ботев Пловдив връща един гол от изоставането си. Общ резултат 3-2 за Левски и 40 минути до края на матча, които трябва да... Минев опитва подаване към Луис Педро наляво. Успява холандецът да си осигури предимство и вече влиза в наказателното поле. Стопка в краката, подава към Хамза. Хамза към Доре. Доре стреля и това е 2-0 за Ботев. 72 минута. Феребори Доре прави резултата 2-0. След перфектна атака по левия фланг и отново ключови действия на златната резерва в този матч на Станимир Стоилов. Тя се казва Луис Педро. Ето как чужденците в отбора на Ботев застанаха в една опитна полза точно пред агитката на Левски. Това може да се счита за известна провокация към гостуващата агитка, нещо, което не е необходимо в този матч. Не се стигна до ексцесии, а Феребори Доре вкарва във втори пореден матч срещу Левски и прави резултата 2-0. Целият този пасив, който имаше Ботев след слабия матч София, вече е заличен, а дори трябва да кажем, че отбора на Мари Стоилов има предимство заради гола си на чужд терен. При този резултат Ботев продължава на полуфинал. Доре получава поздравление от Юнес Хамза, докато гледаме повторението. Останаха тук, между другото, съмнения за засада при този пас. Трябва да гледаме още веднъж внимателно. Ето тук как бе върната топката назад. Подаването към Доре, който реализира в вратата на Горан Блажевич. Ето тук Юнес Хамза намери Доре. Закъснява реакция на Рикардо Нунеш и точен завършващ удар на Доре. Ако трябва да търсим пропуските в защитата на Левски, те са огромни. Те са фрапантни. Още с атаката по левия фланг, когато Луис Педро застана на добра позиция.